А сега, понеже ви обещах, че ще редуваме темите, следва един репортаж за хубаво осмарско вино. Вижте победителите в тази годишното издание на надпреварата за най-добро вино в Осмар. В национален мащаб всички, щом чуем името Осмар и го свързваме с Пелин. Как успяхте да запазите първенството толкова години? Мисля, че първенството на Осмар се запази най-вече с трудолюбието на хората. Известността е от десетилетия наред, макар че условията вече се промениха, лозовите масиви намаляха, хората все още искат да се занимават с обработване на лозята и с винопроизводство. Осмар е известно и сигурно ще се остане така, като столицата на Пелина. Макар че и в други населени места се споменава за Пелин, като Осмарския Пелин няма никъде. Има ли жители на селото, които не се занимават с винарство? Има и такива. Тук бих могла да кажа, че жителите на селото са повече възрастни хора и се ограничават в това да стопанисват своите лозя и асмите, които са в къщите. Може би няма друго село, което да прави впечатление още от влизането в селото с лозниците, които са виснали над тротуарите по улиците. Ценители ли са според вас българите на хубавото вино, на хубавия Пелин? Мисля, че има такива традиционери, които особено около празниците, Коледа, Нова година, пък и малко преди това, преди още Николден, идват специално от различни краища на България, лично от Осмар да си купят Пелин. Си гордост? Гордост се, разбира се, но и тук пък отговорността на тези, които произвеждат, е по-голяма. Те искат да обновяват, не само да запазят качеството на Пелина, който произвеждат, но да обновяват и да бъде все по-хубав. А вие вкъщи правите ли си Пелин така за семейството, за вас? Лично в моето семейство правим червено и бяло вино и то благодарение най-вече на сина ми и съпруга ми, който помага много в това отношение, но предпочитам да отида и да си купя запазена марка от тук местните хора, които го правят. Един майстор на бялото вино. В Осмар си имате майстори на всичко. Вие ще ни разкриете ли мъничко от тайната? Аз съм роден в Осмар. Израснал съм в детска на нивата покрай моите родители. И съм закърмен не само с винарството, но и лозарството. Например, на двора си имам над 25 сорта грозди. Закърмен съм с това не само с лозарство, но и овощарството. Баща ми и майка ми са пепенери от основанието на ТКС-то. Значи някъде от 58-9 година. Твърде малък бях, като се спомням, съм вървял по, каза се, по лехите, по гърбите на лозичките и съм плевил и съм работил наравно с възрастите деца, казвам. Всичко това, значи, има някаква приемственост в моето семейство. От дядо ми, по майчина линия и от баща ми. Занимавам се с пепенерство също. Облагородявам лози, дравчета,
да не казвам някъде 4-5 начина на облагородяване, които са съществуват още от Мичуриново време. Значи, правя експерименти, по дръвчетата, по няколко сорта облагородявам и лозичките по тъй наречени английски метод на ръка. Може би съм вече единствения в Осмар, който облагородявам на ръка. Как се прави това? Значи, взема се подложка тук в Осмар преди години. Основно имаше три вида подложки. Шасла, кобер, ЕСО. Сега най-модерната подложка е ЕСО-4. Значи подложката е в зависимост от микробиологичните условия. Става въпрос за почвите. В Осмар основно на времето, когато се прави лозята, са облагородявали лози и основно са ползвали подложка шасла. Значи, това е разлика в кореновата система. Тъй като в Смар почвите са каменисти и песъчливи и затова е на ниво лозарство, защото самите почви и микроклимата, доказано е лабораторно, че в Осмар гроздето е с високо качество, преобладали са десертни сортове булгар, хамбургски мескет, чауш, демят и по синорите и по високите части. Значи цялото село е било опасено с лозя, които са обработвали естествено на ръка. За вас с гроздето ви е свързан целия живот, професионалния и... Това се каже, аз макар, че съм бивш учител, вече пенсионер по физкултура и през лято основно с това се занимавам. А ви и хоби? Наистина хоби. Обаче по-професионално се занимавате. Естествено, би трябвало човек първо, за да започне нещо, трябва да усвои теорията и практиката. Не е лесна работа да се направи едно вино, нали така? Ами не е лесно, но на мен е доставя удоволствие. И аз може би се повторя като една колинка. Не съм пияч, дето се казва, но обичам да му услугувам. И това за мен е много странно. Пиете, обаче ви е удоволствие да го произвеждате. Осмаренен да не става въпрос, да не съм постоянен пияч такъв. Просто с мярка. Има ли вино за само за удоволствие и такова за напиване? Ами, зависимост от вкуса на хората. Не всеки примерно обичат някакви бели вина, червени, пилини. Ние тук в Осмар имаме един такъв девиз за пилина, например. Пилина муабет не прави, но и доколкото знам от историята, значи датира някъде от 30-те години производство на вино, по-скоро на пилина. И има един осмарен Марин Пейчев се казва, който доколкото знам, той е първият производител на пилин. И на времето осмарени са имали работници, чераци, които заедно са работили с собственици, което е за отбелязване. Дори имаше една такава тенденция, че Осмар е Кулашко село, нещо подобно. Осмарени са работили заедно с чераците си. Просто са имали повече лозя и е било необходимо работна ръка, не само семейна работна ръка. Но той е въпросният дядо Марин, защото той е прадядо за мен. Правил е тъй нареченото черашко вино. Просто той е експериментирал и имал е
добивал е много грозди и в една бъчва залагал е грозди, плодове, просто се е правил експеримент и е достигнал, значи, може би до най-доброто. И сутрин, когато отивали на работа, минали през бъчвата, дето се казва, и се наливали от канелата и се пиели пилено, освен, нали, бели и червени вина. Позволявате ли си да експериментирате? Абе, аз имам слабост към пилина, честно казано, и винаги се правя бяло и червено вино. Правил съм експерименти, защото има много рецептурници, какви ли не. Но съм се придържал към османската рецепта. Извинявам се. Специално за пилина мога да допълня. Има една така тенденция, че се говори, че пилина се прави от разолено вино, нещо подобно. Прави се от старо вино, наложен пилин. Това е османската рецепта. И доста се изопачават нещата. Като един майстор, да ви попитам, в търговската мрежа има ли качествени вина според вас? Има, да. Вчера стана на въпрос. В България може да се каже, че вината не са на световно ниво. Конкуренцията е много голяма и може да се славим, нали, с нашите вина в целия свят. Както преди години, говоря за 82-а година, 80-те години, когато пробихме световния пазар. Значи имаме Осмарянин, завършил е винарство, сомелиер от световна класа, и той е основател на българското шардоне, Тракия шардоне, което достигна и до Япония. Това е, каза се, Люцкан Люцканов, бивш технолог в Шуменския винпром, по-късно в, като пенсионер, работи в търговишкия винпром при Матеев. И той фактически е основателът на шардонето, което се произвеждаше в Хан Крум. Основно в винпрома на Хан Крум. Факт е обаче. И нови пазари. Факт е обаче, че все по-малко лозя се отглеждат в България. На какво отдавате това? Ами, за да се добие едно насъждение, лозово насъждение, много пари трябва да се вложат. Трябва да се подбира спрямо почте, трябва да се подбира и сорта. Не всеки сорт да става на определена почва. Значи агробиологията трябва да бъде на ниво и според климата, значи в Осмара е доказано, че микроклимата просто позволява за производство на вина. Преди години, когато се произвеждаше коняка в Преслав, Велики Преслав, доказа се лабораторно, че спирта, който отлежаваше тук в Осмар, е най-качествен и най-добър коняка. Тенденцията беше да се направи, дори се започна в стария винпром, щяха да правят, нали, първо така беше решението, да се направи коняшния цех в Осмар, обаче по-късно, може би условията в Преслав са по-добри, наистина там се направи нов конячен цех и се прочи нашия район с преславския коняк.
който е с 5 звезди. Аз обаче, че името на Осмар се свързва най-вече с пелина, да. Дестилата, фактически дестилата, който отлежаваше тук в нашите винпроми и изби, беше на ниво. Един майстор на пелина, първо място и за пелин. Разбрах, че от цяла България идват да си купуват от вас. Да. Каква е вашата тайна? Тайната ни се казва на всеки. Ама какво е необходимо? Освен съставките, които... Необходимо е най-хубаво да е виното, да ти е хубаво виното. След виното и билките да са хубави, да не са брани от всякъде. Моите са специално от Пловдив, ми ги изпраща дъщерята, купени са моите билки. Аз брани билки не слагам от тук. И... Как така една жена е толкова добър производител на пелин? И мъжа ми работеше в Винпрома в Хан Крум много години, като се оженихме. Ние сме от Свиленград, не сме от тук. И той работеше на Винпрома и там и бат ми откосетне до нас, благодарение на кумшиите, много хубави кумшии имаме. Много хубаво наприеха, аз бях на 20 години, като додах, приеха мъка тяхна дъщеря. Значи виното ви доведе в Осмар? Да, виното ни доведе и благодарение на всичките много съм доволна и от кумшийките, и от всичките. Не мога да се оплача от никой. За сега сме добре с всички. А ценят ли младите традициите, старите традиции и технологиите на майсторите и продължават ли да ги обогатяват, да ги поддържат живи? Който има мирак, ще се научи, който няма, не може. Ема да, ама... И сега, като почина дядото, сина до мене, двамата правим. Да приеме и той, каквото има от нас, пък оттам насетне вече, който искат да правят. С кого споделяш тайната? Нико само с сина, да видим, да го направим, да слагаме билките с сина, двамата. И после, като на някой познат, който има мерак, да... Значи трябва да имаш мерак? Трябва да имаш мерак, да заловиш, да режеш, да купаеш. Нямаш ли мерак, нищо не става. Не е ли уморително това всичко? Уморително, то ти прави кеф да го работиш. Продължаваш ли с годините с кеф да го правиш? 79-та година съм. Продължавам да се гледам сама два лекара лози. И си най-добрата в Осмар, така ли? Не знам, най-добрата ли съм. Те ще кажат там, където пробаха. Те казаха, вие ще кажете сега. Колко вино си произвеждате? Не правим по-много. Ние сме три семейства, дъщерята, сина и за мене. Аз моето си го продавам, те тяхното си го вземат. Те поискат да си го пият, поискат да си го продават и те. Продължаваш ли, примерно, вечер да си пиваш по една чашка? Не, не мога да пия. И не знам. Ти понася? Не ми се пие. А преди пиеш ли? Не. Е, как така няма да пиеш нещо, пък си майстор? Да не пия. Това е много странно. Ами, ами, помниш ли как се запали? Защото ти си имала желание, след като си взела... технологията от мъжа си. Моите кумшии си най-важни, че живееха в нашата махла. Агрономката Иванка Жечева, агрономката Христо Станчев, бригадир, баймитко на Винпрома, всичките са у нашата махла. Велико Иванов, от тях се научихме, поддържаме връзка с всичките. Старите починаха, обаче младите деца върнаха. Пак си поддържам и предаваме си един на друг, кой какво знае, кой как да направи. Какво би казала на младите, които сега започват да се занимават с винопроизводство? Да правят всичко с любов. Нямаш ли желание, нямаш ли любов към и на работа, ние започвай. За да стане едно вино добро, хубавия пелин, колко време му е необходимо да отлежи, колко време изобщо на вас ви е необходимо да го приготвите, за да накрая да се получи един хубав резултат. Най-напред, като източим виното, късмашкам, като източим виното, трябва да приври. Като приври, притачаме го и то на слънчево време. Слънце да има и да се избистри виното,
После слагаме ред ябълки, сега вече в турбички ги слагаме, ама преди слагахме те ябълки, дюли, всякак плодове, по възможност сенапка ябълката, да и най-хубаво, и грозди, зареждаме го най-малко да остави 25 дена. 25 дена в... Да. Слагаме вътре в турбички от тензух, турбички, ушите, билките вътре и 25 дена като седи, тогава притачаме, изваждаме билките, притачаме пилина и го кусваме вече, ако има със сладко вино, ние го посладяваме, някой с който с каквото иска да го послади, ние със сладко вино го посладяваме. По какво се познава хубавия пилин? Ами, не да знам. Цвят, вкус? Всичко. Ти по какво го познаваш? И по вкуса се познава най-вкусно. А има ли значение цвета? Еми има, има и цвета, ама зависи. Ние имаме и аликанти в боята, имаме бучни пръчка. Нашето вино е почти от букет, всякакво. Купихме мястото с лозето от кумшийките, от стопанките, де купихме къщата. Има всякакви сортови, от букет е нашето вино. Аз съм роден в Усмар. И ми не е чак толкова скореняк, но мога да се каже. Значи той бат Богомил в принцип изчерпа всичко, което трябва да се каже за Усмар, тъй че аз ще говоря повече за мене и за виното. И ми аз съм най-младия. Най-младия винар. И ми от тук, нали, ето сме. От наградените. Да. Значи занимавам се с винопроизводство от близо 17-18 години. Също така съм работил и при братя Вичеви в избата. И ми уменията от де от баща ми, де от Винпро, нали, Баймарш, там имаше един майстор, съм придобил. Помните ли първото вино, което се помъчихте сам да направите? Еми... И какво се получи? Помня, бе, получи, защото по принцип с баща ми го правихме, той ни помагаше. Но след като почина, аз, нали, започнах вече сам да пробвам. Е, то всеки греши сега, няма научени хора, родени. С практиката учите ли се на нови неща? Задължително, как? Винаги има какво да се научи ново. И... На теория може да бъдеш добър винар, обаче на практика да не ти се получават. И, разбира се. Значи най-важното и за мен е технологията. Значи технологията на бялото вино и технологията на червеното са съвсем различни. Нали? Едното се приготвя по една технология, другото по друга. Готвене на червено. И червеното, то трябва да седи в джибрите от сега според вкуса, нали, всеки има различен вкус. Но минимум от 8, нали, до 2 седмици. Съответно, нали, са пробва, нали, през този време, ако е придобило вече плътност и съответните, нали, качества, трябва веднага да се откали, нали, да се извади от джибрите. По принцип, затова много хора, нали, грешат и им се получава виното некачествено. Нали. Не, оцета ми става много тръпчило. Това е, разбира се. А бялото, по принцип, бялото даже и часовете са фатални. Нали, ако не го извадиш на време. Прекарваш дните около... Почти, жена ми вече ми се кара, аз постоянно седя в мазата. Значи бялото, както казах, там часовете са въртални. Преседили в джибрите, то е най-губи качества. Става тръпчу, а бялото трябва да е меко. Червено трябва да има пък плътност и тръпчулост. И... Аз сам преценявам, примерно червеното, кога, нали, да го откаля,
Сега то по принцип по книгите го пишат от дълно, зависи от годината сега, сорта, тъй назад. Не ли много неща? Тази година добра ли беше? Много добра. Значи, моето мерло вкъщи имам на смички, даде 25,7% значи, процента захарност. Това е добре. Абсолютно добре. По принцип, нали, за да стане хубаво вино, е желателно, нали, гроздото да е с естествена захарност, нали, да не се налага. Да, и по-малко допиване. Става и по-качество. Нали, да не се налага добавянето на подсладителя, защото да губи качество вече. И друго, общо взето, спазват се тези технологии, вече и край него, да, мене даже вече дела ми става като хобби, нали, правенето на вино. Вие пиячни сте, другите се оказаха, че не... Аз да си пивам, да си кажа. Колко вино си правите? Ими, около 6-7 сина. За една зима заминаваме. Еми, ние сме ни с майка ми, приятели също, имаме друго хобби, нали, съм в Жия. И там, нали, се събираме. И... Признат ли си сред приятелите като майстор? Еми, мога да се каже, съм признат, значи оценяват, нали, вината ми също. И по принцип, нали, да им дадат да им пробвам тяхните. Еми... Не мога да се кажа на много голямо ниво, но... Ей, защо на първо място, значи? Има и по-добре сега. Ето винаги има по-добре. Но това е най-важното, значи спазването на технологията. Не може едно бяло вино да се направи по технологията на червеното и да спечели. Сега, нали, в домашни условия, дума няма, всеки си харесва неговото, нали? Има хора, даже... Да не се обиждат, нали, преславени, те си пият виното, докато го изпият, седи в джибрите, нали. След това зареждат още един път вода и захар, или правят, нали, вече раке, или още, нали, колото вино и т.н. Той са, нали, за да го изложиш, нали, на сумелиерто и вино, е абсолютно грешно, той веднага ще разбере. Цвят и аромат, познава ли се вино? Ще разбира се. Да е цвета, какъв трябва да е аромат? Ня, червеното вино трябва да има рубинен цвят, да е изкрив, да е плътност трябва да има, бялото трябва да е като на бате богомил. Ето го къде е, бистро, да не е тъмно, да няма, нали, странични такива нежелания. Неразмислящо от неизмити бурята, значи в момента, нали, има много стари съдове, които хората няма как да се ги подменят, нали, от финансова гледна точка. И щът не щът правят, нали, правят виното, нали, в тези съдове. Първоначалното е добро, с хубави качества. Няма да назовавам, нали, на кои хора, пробвал съм го. Страшни данни, но след като присъди, нали, вече в този съд, то предобива, нали, странични миризми, нежелание и оттам му пада вече и качество. Как се поддържа един съд, за да е... Трудно. Значи аз имам 4 бурита, двете ми са френски по 225 литра, едното е Барик, те са много известни, имам 2 по 100 литра. Значи страшна работа е, голяма поддръжка. Преди гроздобера, един месец се играе накъсване, измиене, дезинфекции и т.н. Бе, много е. Значи винарството не е по-малко скъпо и пипкаво хобби от ловджийството, от рибарството? Бе, то в живота всичко е, нали, знаеш, ако искаш нещо и както трябва, трябва да се занимаваш, нали, да отдаваш, нали, всичко от себе си. Наученото ще го предадете ли, ще го кажете ли на някого? Еми, освен да си, нали, той е още и малък, нали, много не му се занимава още. На 16. Е, такова е време. Помагаме там сега, принасяме бурата, мием, нали,
общо взето, но той е още малък. Неща говори. Абсолютно. Него ще му предадете. И след време вече, да. И ми друго, какво ви кажа, моя дядо също като баб Богомил, той на времето и той се занимаваше с овощарство и лозарство. И аз съм сял пръчки, нали, и съм ги поливал и, нали, той беше един от много добрите майстори. Но аз, за съжаление, не можах да наследя, нали, неговия занаят. Но поне пък се научих да правя.